Официално е гласувана от депутатите в парламента. Опозицията подхвана думата в разискванията след гласуването. След малко ще ви излъчим и част от аргументите и защо това действие на практика е закъсняло. Но преди това отиваме към Мия Димитрова, която днес следи заседанието на Министерския съвет. Очакваме премиера Денков, която оставка вече е гласувана всъщност, да направи своеобразно обращение в началото на протоколните кадри по време на старта на заседанието. Мия, здравей, какво можеш да ни разкажеш? Здравейте, всеки момент очакваме да започне заседанието на Министерския съвет на 102-я кабинет, който е начало с премиера Николай Денков. Все още тук в Министерския съвет виждаме министрите пристигат за заседанието на правителството. Тоест, то вероятно няма да започне в 10 часа, както е по традиция, а малко по-късно. Иначе това, което можем да припомним е, че 102-то правителство беше сформирано след доста сериозни преговори и дълги разговори между първите две политически сили, след доста сериозни разговори и търсене на допирни точки, те все пак успяха да намерят нужните компромиси, така че последните 9 месеца България да има редовно правителство. През последните седмици пък видяхме размяна на меморандуми и на споразумения, така се стигна и до вчерашното предложение от страна на ГЕРБ-СДС към партньорите им в управлението Продължаваме промяната Демократична България за следващия период на управление, ако ротацията бъде спазена. И именно тук са и промените, които предлагат от първата политическа сила, а именно министрите да бъдат разпределени 50 на 50, да има сменени поне 5 министъра от кабинета Денков. Също така управлението да бъде разделено в други времеви периоди и след ротацията отново да има 9 месеца управление и по думите на ППДБ те да държат пък то да бъде начало с Мария Габриел, както след това обаче да бъде разделено управлението до края на мандата на парламента на 2 периода от 15 месеца. Така, обаче на този етап това, което можем да кажем е, че все още не знаем, но Продължаваме промяната Демократична България, за колко от точките, които предлагат партньорите им, ще бъдат съгласни. През последните седмици обаче не веднъж чухме от премиера думата преговори. Вчера, когато той депозира оставката си пред Народното събрание, заяви, че това не е политически ход, а въпрос на спазване на думата. Чуйте още. Днес подадох оставка като министър-председател и тя вече е внесена в Народното събрание. Това не е политическа игра. Това е спазване на дадена дума, израза на последователност, политически ферплей и уважение към гражданите. Днес изпълнявам ангажимента, който поехме със съвместната декларация на 6 юни 2023 година. През следващите 9 месеца трябва да извървим до край реформаторския път, който начертахме през юни. И така, медиите, които отразяват и протоколните кадри в началото на заседанията на Министерския съвет, вече са в залата, където се събират министрите. Очаква се всеки момент там да влезе и премиера Николай Денков, който ще направи и обръщение пред своите министри. Оставаме тук на място в залата, сградата на правителството. Мия, благодаря ти. Благодаря ти за тази информация. Мия Димитрова, колегата, която ще следи на практика развоя на събитията на едно от ключовите места днес, а именно Министерския съвет. Очакваме от нея повече подробности в новините. В момента виждаме на живо кадри от самата заседателна зала, там където се провеждат правителствените заседания. Виждаме всички министри са изправени около масата и всеки момент се очаква премиера Николай Денков да влезе в залата, за да започне правителственото заседание. Неговата оставка на премиера беше гласувана преди малко повече от 30 минути вече в пленарната зала. Следват новините. Тази жива картина директно я прехвърляме към новините, където ще проследите и думите на премиера с гласувана вече оставка Николай Денков.